Въпреки, че кучето ми лае, здравейте в това видео. Искам само да ви съобщя нещо доста важно. А особено това нещо важи за хората, които колекционират стикери, FIFA, панини. Така, нека да започнат. От днес до 18-ти Gaming Madness for Zone. Pacta-game е кода за 3% отстъпка на вече намалените продукти. Този код не важи за техника, но всичко друго, което е намалено, може да вземете още 3% с Pacta-game. Линковете са на първия ред в описанието. Секунда. На всяка първа поръчка с промокода от линка получавате албум Панини за световното в Русия. Нали така? Където България естествено не играе. Хелло. Дадах даунлоуд. Ай, къде? Нищо ми даде джой. Абе, идва, бе! Абе, какво? Яздат ме! Ате, това не е забавно. Яп. Сестър, вам се лепвам. Момчета! Не бях тук, сори. Братле, това не е забавно. Не виждам много трупове, какво толкова. Не. Така. Елате за малко. Елате тука. Така. Пак. Ние се намираме ето тук. Тоест, не знам къде. Къде се намираме? Ние трябва да вървиме по картата, защото тук може да се изгубим. Картата? Ами... Някой да направи скриншот. И на моменти, има... О, и... Какво? Стига, бе! Човек, какво ста? Спитър, какво? Не, дай да го рестартирам. Рестартирам, фак. Ами, давай, рестартирам, да. Това не е нормално. What? Намерих ключ в кучешката колиба? Ебаваш. What? Това карта до шимата врата. Окей. Файн. Има медкит. Кога ще го взема? Аз го взема. Това съм нахаля. Let's get her done. Нещо? Не. О, леле майко! Питър? Холи мъкър. Затворете тази врата. Сега ще ги спре. Мадър мърси е положението. Леле майко, сайкнах съм много. Юнайти, имам кит и за нуба, ако искаш. Нуба, къде си? Да, там. Стой, добре. Това е Магнум ли? Да. Това е Магнум? Няма, това си не бе. Къде са скитите? Абе! Дай стима тука! Не, стойте там, де! Стъкнахме се, момчета. Юнайтед 3! По 5-6 на шиша. Айде, чарджа. Не. Бойс? Абе, не по мене, не по... Смолка? Стига, бе, бойс. Момчета, ние стъкнахме. И сплитър. Момчета, отворете врата, т.е. отправете вратата. Как? Трябва да я щупим. Сори по нея. Добре. Аз ще пазя. Ама не по мен. Ох, чакай да вляза я. Стой. What the hell, man? Добре, не бачка. Ами аз предлагам да ви пуснем зомите тук и те ще прошат зад. Hello? Саше да бъде. Hello? Добре бе, как да... Гей! Идва нещо. Абе, мах! Сърш дойде спот. Абе, бе! Абе, what the fuck, бе! Ето ги бе, да. Ама защо? Защо ги опиш? Абе, Юнай... Абе, отво... Махни с... Ела тука, Юнайтед 3. Ела! Чакай. Ето, айде. Бах ти... Ай, яздат ме! На 12 съм. Не бях аз. Момчета, let's go.
Да, хубаво ти е така. Какво? Вратата не е тук. Не ми трябва да кажа още ключове. Това е от другата страна. Защо трябва да още ключове? Окей. Okay. Да, трябва да търсим ключове. Okay. О, как им се чегла това? Някъде бумър. Бумър може би. Да, да, вече. Его е. Его е. Добър. Аз презарежда така. Смокър има и Джоки зад мене. Джоки. Джоки тук го видях. Как? Е, тук трябва да, трябва да ги намерим от тази тук. Не, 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 не. Аха. Ето ти гаражи. Добре, окей, в гаражите. Какво в гаражите? Еми тук трябва да е. Тук претърсихме почти на всякъде. Аз гледах по кошчетата. Стоп. Хантар. Ето бе, ето нещо. Ето бе. Хантар, зад нас. Вау, сериозно бе. Ау. Оу. Оу. Сериозно. Thank you, Vladax. Thank you, dude. Thank you, man. Покър, гледайте към покрива. И сега какво? О, метки. И сега какво? О, май! Тук е много дясно. А, тук пише нещо. Да. А, това е. Това е, да. Вау. Yes, we have to be cool. I'm gonna heal you. Thank you. Hold still, I can heal you. Hey, thanks, man. Okay. Все още има смокър горе някъде. Е, са, прочищате ли трябва? Кой има, че... О, окей. О, сега се стреса. Дейм! Са, къде трябва ходяме? На училището? Не, трябва ни още един ключ. Але, тук защо да идехме? Еми, защото... Трябваше тук да има ключ, ама не е тук. Там, нали, изписваше нещо, попише там. Да отиваме при училището. Там пише, guess we need to head back to the school. Окей, okay, значи трябва да отидем до скула. Айде да го намерим това да получилище, ба. Look in the garages for... look in the garages for the basketball court. Той ми каза да гледаме в гаражите за баскетболно игрище. Окей, okay, мат. Трябва да има баскетбол. Как да гледам? Еми, да наляво надясно. Как да гледаме като са затворени? Чакай малко, чакай. А, тука... Тук няма абсолютно нищо. Ето баскетбол корт. Ритуал е сам, бате. Ритуал е. Аз не съм сам, но е сам. Сам си. Така е сам. И ей ме така го убита. Чао ми така. I saw a video where Key was near basketball court. You go to school after the hideout. Oh, okay. Трябва да намериме някакъв... So, we need to go to a basketball court, but where? Трябва да намериме някакво баскетболно игрище, мислете. На картата имаше ли баскетболно игрище някъде? То това за тикането не беше ли такова? Имаше кафе. Ah, Christ, this hurts like hell. Е, тук може би нещо. А! Чакай, бе, виз... Да, това е друго. Е, това е малкото. Не, не е малкото. Или... Не, не е малкото. Оле, боже. О! Митак? Смотър. Ето го ключа. А! Митак, а! Митака го отвори това. И ето го ключа. А! Ти го отвори това и... А тук има файер такива. Има файер. Аз взема ключа. Да, имам 31 патрона. Аз ще взема ключа или? Еми някъде да го взема. И так ти го отвори, мате, и избега. Готово. Let's go. Аре, връщаме се в къщата. В къщата. Аз съм на едно кръв. Run! Run!
Атака само си минава, ето отваря го и си продължава като поле. Да, аз мислих, че няма... О, виж го, бе! О, не! Е, така! Добре, давайте, на къде се връщаме сега? Жукей от ясно. Батаран! Абе, като си на 20, не е хубаво да рънваш. И не можеш да. Или като си на едно. О, на едно е най-приятно. Но както сега го усещам. Май не сме на тук, защото тук е старт. Да, да, не знам. Убийте го с това с малкия. Окей, окей, окей. Опа си аз, човек той не е помръдна. Check diner. Check the diner. Трябва да намерим някакъв diner. No, we need to... What? We need... Ела тука, бе. Животно. Окей, трябва да отидем до къщата. Днес има ли лоу? По-късно ще играем, да. First aid needed, next knockdown means death. Where is the fucking house? Тука сме, тука сме. Токсичност. Сърпрайз. Там се спазвам, Дин сигурно има чарджер в 90%. И хънтър, добре. Не, не ме стреляй! Ама хънтър, има хънтър. Има хънтър, има хънтър, има хънтър. Моля те, гледай, отворено, нали? Отвори, отвори. Не? Три! Пале, бе! Затвори, затвори, затвори. Пале? Бок чап, бейби! Два часа, братле! Бок чап, бейби! Супер много чит и... Боже, хиляда и... Леле, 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 леле. Аз съм пак последен. Зашил съм това. What? Няма хелт па... Какво? Има пилс, може да еш пилс. Найс. На мен не ми е заради още. Ай, вали с някакъв... Ай, тоско прави. Ай, е вечер. Ако ми па и зареди... О, шер. Добре, Дайте ми, дайте ми малко почивка. Хора, предлагам 5 минути почивка. И аз това. Ама аз току-що си взех хапчетата, бе, шпер! Аз съм на едно кръв иначе. Еми, дете се заведат. 5 минути почивка. Vlarax, dude! They are suggesting that we... Fuck! They're suggesting that we get 5 minute break and I just got the pills. So when... Okay, 5 минути почивка. Не, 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 Йонати, върни се и затвори вратата. Върни се и затвори вратата. 5 минути почивка. Окей. Не, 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 стига да е. Това е много сейф хаус. Нали? Стига да е, стига да е. Кой беше пред мене? Затваряйте вратата, 5 минути почивка от Йонати. И аз. Пока те затворим... Yeah, Vlarax! I ain't gonna make it much further. Пусни това. Не, не мога да го пусна, играме. Абе, вие знаете ли, че са... О, бой. Вие знаете ли, че са като умреме, ако умрем, ще ни пусна от тука със 100% кръв, което е мега яко. О, фак. О, фак. И сега. Па, бе, те какви? Абе, не те ли какво? Аз ще умра се. Не ме сейфай, не ме... Не ме... Дайте да разучиме всъщност. Да, окей. Тест това. Тъм, идеално. Окей. А това е същата карта през нощта? О май гад. Oh!
Ау, ау. Wrong way. Каза, че сме тръгнали на wrong way. На другата страна сме. Какво стана? Тестинг. Това ми напомня The Good Old Days Horror картата на Гарис Мот. Да, но при малко мъгла сега и... Ние сме тука. Къде е Скул? Най-надолу. Хващаме тука до... Кое, на къде сме? Значи... Е, мисля, че насам където соча. Е, насам не е ли? Я, я, Да, на тука сме. На тука и след това трябва да сме на... Май наляво. Окей, наляво. Тук има топите, сме били тука. Окей. Глядам так. Здравей, Перс. Къде? О. Гроба. Ай, черно-бяло е доста по-хубаво да се вижда на тази карта, бе. Абе, тук... А, да, тука сме. Хубаво. Пале Грасов. Ей, мога да кища карти. Аз ми не отсреща, мога да има нещо хубаво. Не, няма да има нещо хубаво. Грешка. Намерих. Опа, нищо не си намерил. И те нас намериха. Тънгър. Да. Не видиш. Педе се хиот за секунди. Is okay. Стига. Срам немата. U93, къде си? Стой, Юнайт. Защо в един филм се разказа някаква жена да ти бе разведена, а после се омъжа, втори мъж бил на ръкотификант, обича да се другира, накрая умря, ама никой не знае що, после жената родила черно дете, нямам не си никой представя какво пише, просто искам ти изгубя времето в той ко... Би си майката. Fuck you, бро. Добре, красно. На тука ли сме? Alerted the ho... Абе, ти нормален ли си, бе? Паки! Махни се от тука, бе! Е, бати, не, бе, тук е чок хода. Тук стой. Да, ама гледат нас коста, аз съм на 14. Еми да, идвай към входа. Е, опитвам се. Момчета, тук има лекарство. Има лекарство, елате вътре. Аз умирам. Добре. Влизай. Някъде имам бумъра тука. Знаеш, то можах да вляза, защото хвърлих пайп. Оле! Ниски беше там. Стой бе, стой! Стой! Стоя? Тоест седнал съм, но да. А, тук има апове. О! What the? О, има! Какво? Скара, братле. Не! Вещ! Какво? Чат? What the fuck? Само ти виждаш тази вещ. Не! Присветна! Присветна? Да, видях, че присветна, но само ти видя. What? Окей. Okay. Тук има още хапчета, Тук има хапчета, елата хапчета. Не е хапчета. Преведи! Ми так, преведи! Преведи, какво? Find that hurts your fluid that hurts your intensities, back object makes your ears bleed, electricity makes you free. Fucking shit. Ай, Хантър. Момчета, къде това бе? Елате тук. Какво четем? Елате тук. О, поли. А, вата имаше друга врата. Годете клекнали. Бавно, клекнали. Аз съм на лук. Естествено. Мама ти дейба. Плунки. Ай, тук има втори етаж.
Ела, има нещо. Аз съм жертва. Защо? Не, има пистолет. Има втори етаж, аз съм жертва. Защо ще... О, аз май се спомням. Топ! Да. Защо тази? Това ми изкара Ангрид, О, фак. Има чаша на спомните. И так, видя ли тази твоята лич, че ти е сетиш очи? В тъмното. Със светлите червени очи. Топ кек! Ръм! Стойте заедно! Да, папа, да. Това как ми изкара Ангрид, чума. Оле, боже. И на мене сигурно ще ми изкара сега. Хилмер си игра. Аз се дезориентирах. Аз нямам идея на какво трябва да е. Елате тука! Чакай, че едва викнем. Бумър някъде. О, шит! Е, го е. Хе-хе-хе!